Чакай, ще ми заби целият компютър. Люлински компютър. Бич, крашна ми. Всичко заби. Какво се случва, е, компютър? Мишката ми едва се мърда. Не мога да я мръдна. Аз не мога да го рестартирам, разбираш как ми действа мишката. Абе, пич! Ей, не да гакам компютъра. Той не е виновен, че има такъв гаден собственик. Апдейт, бе, от компютъра ми ще гръмне, бе. Ма не се ебавам, наистина не мога да изключи, бе. Явно. Здравейте, аз съм Шарл Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където аз и монстъра ще играем трансформиращо сумо. Преди да започнем, ако желаете още на тази игра, щупете лайк бутона и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. А сега ви пожелавам приятно гледане. Човек, почва Майс Револтър! Ще те репортна. Между другото го заслужаваш. Yes! Айде, бе! Аз съм сбъфал, брат. Прекрасно начало. Само трябва да се пазям. Това съм единствения с хубавата клана. Здраве! То на мене не ми даде флаш GT-то на белугата, брат. Еми... Ти да си тежък, аз да съм маневрен. И тежък също. Сега вземи едно вирчо. Аха, вирчо. Вирчо ще ми даде на кога на... На крива спагета, брат. Единствената работа е, че не трябва да се сменям. Така че първият труд няма да бъде трансформиращо сумо, ще бъде сумо. Даде ми метеорит. Добре. Знаеш какво? Ай, тук има един пич на Зенторно. Ей, сега ще видите. Ей, сега ще видите вие. Гадове малки. А, опитвам се да ти помогна, мойка. Благо. Излитай! Мале, това е тежък обаче. Мърдайте, мърдайте, отивам да се сменям. Чакай. А така! О, Васе, аз съм с пощински камера. Излитай, мале, той е оцеля. Нашия падна. Да му се не види, бе. Ще искаш имейла ти, да ти го дам. Не! О! Мале! Който е факъп за мен? Умря ли, бе, Сладур? Еми, даде ми бокси, брат. Видях как се изтърбуши. Яро, ти даваме... Сили за победата. Ама нашите са прекалено лепнати за мене, човек. Ми, аз ако видя револтър, аз ще залепя до него. Ако е по-опор. Чакай. Вече трябва малко поправка да мислиш. Да, знам. Чай само да го изгърбя. Ти не го гърбиш, защото си черно срещу него. Добре, отивам за поправка. Казвай ми ако има някой зад мене, моля ти се. Спокойно. То няма поправка обаче. О, не. Идва... Не, махнаха се. О! Уби и го! Мале, това как щеше да ме пред... Не! Нещо щеше да ме прецака! Е, бронята му падна. Идва ванчо за тебе. Това беше засилно да го убие и ти го прецака просто. Еми, кога да направя? Пича се опита да ти помогне и ти му каза, я една плесница. Поправка! Поправка вляво. Бързо! Мале, щях да се трансформирам. За тебе внимавай, че сега ще те... А не, отказвам се да те... Добре, нека добре! Нека видят револтъри на сирот. Така и трябва! Сяма респект! Бам в гъза, брат! Боц, леле! Това да беше боц, това си беше чист арбух. Леле, спецки го стената като е, така. Не го оцелих. Нашите къде са? Никого. Защо нашите са умрели? Не знам, има няколко човека, де са полезли от... А не, чакай, само един. Ма той е с... това Райден ли, не? Не! Това е добро неговото. Не! Можете не умирай по този начин. Наши ще ти помогне. Райден е. В смисъл, някак да загубите. Райден и Револтър. Брат, нещо с пирачките отказват на Револтъра. Револтъра никога не е бил известен с пирачките си, нали знаеш? Това ме притеснява. Всяка клас има недостатъци. Тя може би, защото и тя няма спирачка, може би това е. Е, но тя електричка, тя електричка. Чай сега. Да. Еми предполагам... то ми така ще се седи в смяната, докато не свърши. Да, 20 секунди. Ще има време за още една. Ама аз ще го изтърбуша точно на смяната. А не, той избяга. Да, той не знае, че има време за още една. Леле, каква грешка. Еми ми так... Ай, аз знае, знае. Дай му да се спи. Аз ще му дам Саш, ама не! Васе, не, ама да. Напиши му да. Загрявам! Ей, ня. Ай, спаси го, невидимостта, мъртъв е. Само като момента, който подпреш бронята е мъртъв. Е, няма брат, той застана тука, ще чакали. Къде е това, бе?
Че гърда чакъл, долу. Чай да сляза долу. Те няма шанс. Ооо! Как биха райда на Белуд? Не знам. Е, това е единственият ти опонент. Направо ще да го чупиш. Дам. Той гръмна. Че си повярвал много. А, what? Аз болят не. Болят не. Давай назад. Не стана. Не, не трябва да ме хва... Мале, няма. Брат! Той ме мести, все едно съм нищо! Той не те допира при мене, на моя екран те бута слак. Еми смятай! Кво да направя? Не мога да ти кажа, Вас. Така беше Вас. Изгаврен от играта. Буфал. Той ме местеше наистина се едно... Си ме е хванал и си ме дърпа на къде си иска. Айде. Омнис... Ооо, електричка, аз пак... Няма да я махам тая кола. Поне в началото. Началото я запази, но после може би ще трябва. Аз не знам моето дали е добро. Помощ, закликам. А, не! Човек, той електричка бе, пълен буклук. Помощ, по таван съм. Къде си бе, братле? До тебе съм някъде. Чакай, мале... Готово! Трябва да се сменя аз. Заборихме го. А, ясно. Леле! Помощ! А, буклук, така не, баулер. Такова! Този е дебел! Брат ми Чукундур. Не, и на мене ще ми направят. Пиче с уникална кола. Ето, ще го взрива. Добре, убих го. Убих го на едно кръв, а някой трябва да го удари само. Смяна, смяна, смяна. Пиче, аз бъгнах. Не бе, луд. Оцелей. Добре, монстъра. Пич, сменил. Той заседна. Не, не, че какво бе. Майко мила. Отивам за поправка, брат, че наша ми разби колата. Аз искам нещо. Мале. Много забавно бе, брат. Те нашите да се разкарат от тая игра, бе, брат. Бате, защо бе? Разби ми колата и трябваше да ходя за поправка и я взеха, брат. Али не мога така с тия нашите. Оле, той взе моя камион. Ай, разкарай се. Знаеш какво? Ще се опитам да го изтреса. Аз съм с Жърни. Жърни и то. Ама нашия... Нашия троли, не знам. Братле, искам да се сменя. Дюн. О, това дюнче е добро май. Горе-долу. Ех бе! Мале, трябва ми смяна. И поправка. Нищо не е няма добро, да стане. Си загледил толкова. Да, да. Леле. Махам се от тука. А! Това защо тръгна да бяга? Защо според теб? Аз не мога да го отместя. Дючко нашия е, обаче може. Сменяй, нашия сменяй. Може. Така, уби го, добре. Очаквах де е по-тежко. Полицейски шибек. Състезателен шибек. Не правя убийства, аз живея, ама не правя убийства. Не се кефне на такива игри. Никой не оле, се кефне. Има... Гледай какво има. О, не, ти още ли си жив, бе? О, не! Убивате, убивате. Смени се! Искам аз тогава да се сменя. Добре. Джестър. Пак си сте задния. А! Лагвам го! Лагнах го! Видях, найс. Идва, бягай назад, монстър. Да, видях. Оп! Хайде! Йес, бе! Ама той е жив още. Ако ще е жив, бе, парна. Варгана се... Умря. Така. А, това е другия, той се въргаля, че да, да, да. Айде бе, ще остана с него, вървим из джестера. Лоша идея. Не, не е лоша. А, това е андърстерва. Да знаеш, това е... Ама... Ох, брат, нашите като почват така да се... Да не гледат. А, камионос. Чувствате хва... много андърстерва. Ако успеете да я хванете на място, където не може да завие, GG. Еми... Ще убие камиона между другото. Брат, няма да убие камиона, ама на някой бронята тука падна. Чакай, айде, че няма време. Айде, давай отивай. Отивам, отивам, не се притеснявай. Ле, нашия гръмна. Нашия гръмна. Прави камиона, защо го прави това? Не знам. То ще скочи. О, посрещах го! Давай, Кутаван. Браво. Бустер. Три, две. Хванал съм го. Ако ти хване камиона и влезе под него, ще стане много лошо. Няма. Абе, разкарай ми се от камиона, бе! Вие сте с еднакви коли, разликата е, че неговата кола просто е по-тежка.
на маневреността една. Не бе, наш! Чакай! Няма бе, той леко, ти малко така да всъщност ти се удари. Обхванах го. Хайде бе, бучкай! Удри! Да, аз се въртях около него. Let's go! Шеги скъса. Ох, аз почвам с триколка, вау! Какъв късмет! Що бе, перфектно ми звучи. Да. Това нали знаеш, закачили се нещо и долу. Юсеми ти, брат! Беше саркастично. Аз от мотор на мотор. Чай ли бомбата! Някой се гръмна до мене. Двама умряхте от тази бомба. Пича точно до мене, не знам защо се беше репнал като... Тя идваше към мене. И аз мога да ви биткам, ей. О, брат, за какво ме разбава? Мрати се! Мале, що не ме предупреди порано? Е, брат, видях ги, нямаш как да не се засиля към тях. Аз не те гледах, човек. Зад мен идва един с циклон, моля те, помогни ми. Какво да ти аз съм с... Аз съм с вас! Това отбор сега. И сържата ни помага, и сържата го спря. А това е вярчко, бе. Чакай. Завивай, брат! Бомбата ни гони. Мръди се, искам да се сменя. Аз да се мръдна, ти трябва да се мръднеш, аз съм за теб. Леле, буклук, брат! Добре, аз съм с окей нещо, отима се бия. Помощ! Мале, щях да се самоубия. Бе, нали викаш за помощ, бе? Как мога да ти помога, като ще се самоубиеш? Дрифт тампа. Това мога да го удара сега. Добре, умря. Мъртъв. Пича го издигнах по най-скандалния начин. Хванах го с белездиците, леле, тая колаша ме тролне. Ента ти, мисля, че оставам с това до края. Да, препоръчвам. Дай ми на мене! Има 100 кейт, трябва да го из... бомбите. И аз съм с 100 кейт. Пича го изстрелях на 5 км. Смяна поправка. Бой по тоя! Помагам, от другата страна. Бомбата идва, дръжи го към бомбата. Ама тя бомбата мога да дойде и към мене. Чакай, ще го засиля. Умря! Добре, червените гътнаха. Не, мога да убей! Мога ми да прави пит маневра! Браво. Брат, защо е, белуга? Той е мъртъв! Умря. Брат, защо е? Защо е, хора, бе? Аз мисля да остана с това до края. Разбирам го, че той искаше да го убие, но моето ента ти е буквално два пъти по-бързо почти от Зенторно. Трябваше да ме остави просто да се оправя с него, не да рискува да умре той. Он има дъм, човек! Стига бе, един път ще получа 100 кейт, бе! А той не мога го прескочи. Прескочи го, напротив. What? Има добре. Един сержант, който се опитва да го... Брат, е за тази, да направи брутален рунт и моя просто ме уби. Ела тука, Сладур. Ела. Къде си? Да, разум. Беше толкова хубав, бе. Три убийства. Трябва да убием това. Но ти трябва да го убиеш, какво трябва да убием? Е, да, знам, е, сега се опитам. Брат. Трябва да пуснеш буст в газа му и да го движиш 200. Аааа! Идвай сържът отпред, бутай. Ще го дигне, нищо не направи. Аз го местя! Ще убиеш нашия. Чакай! Иди, достиг малко. Мале, той ме мести! Добре! Пада. Мале, задържа се. Не! Е, сега си брал лайката обаче. Падна. Пича да се самоуби, може да оцеля, не, пак оцеля. Стига, бе! Не, нашия! Нашия! Айде да... Бърен! Това е направо скандално, човек. Все пак имаме инсържант, така че вярвам, че ще спечелим. Ние ще спечелим, ама това стана тъпова, ако може да сме живи до края, да стане интересно. Спечелихме някак си, вау! Ето за това, драги зрители, е много важно какви са отборници ще имаш и да мислят. Не толкова какви коли получават. Аз следващия път няма да се бутам да кера играта на отбора ни, оставам ги да се умират и да се мъчат те. Това е. Да. Айде сега. Дали ще имам хубав късмет този път, нека видим. Аз ако не получа дъп, ще се тилпам. Искам дъп. Клик, брат, клик. Аха. Дано не ми кликне някой от нашите само. Да махам се от тук, твърде много хора станаха. Моторетка. Чай, тоа... Брат, знаеш ти, що се бутат едни други? Айде падни, бе! Лош! Добър ден! Трябва все пак да го убият, че ако се разиграе... Бе, Фаса какво прави? Не знам защо ходят по нас! Не знам. Аз дойдох при вас, за да съм при съотборници, да не умра. Мотор получих. Получих индийско такси. Васи, ще умра, моля те, моля! Чакай, как да ти помогна с... Какво индийско такси, бе? Династи! Мостър е! Ела надясно! Абе, чирам да се сменя преди да взема на където иде. Убиха формула. Така.
Аз okay, първо ще отида надясно и там ще се сменям и ще се бия. Че нашите са ми пречка, честно казано. Да, идвам към теб. Мотор с мотор! Не го оцелих. Мотор с мотор. Как така? Крума! Е, не, тайм атака. Не, не умря. Аз прекинах един и той е умря. Убих това за те. А, не! Васе, помощ, обърни, обърни, обърни назад, трябва ми помощ. Чакай. Леко бе, аз съм пак. Той ме блъска! Помогли ми! Помогли. Че ще ме пребие! Аз се махам. Спрях го. Добре, аз се махам. Леко можеш да го пием, той е с... лесна чекласа за убиване. Брат, аре де! Не е много лесна, тежка е, тежка е! Не е тежка. Брат, карай! Излез! Мостаре! Туриста ме чупна. Казах ти, че не е лека. Аз го убих май. Да, убих, значи, убих, нашите убих, се стакват, когато не ни трябват, но когато ни трябват, бегат си на некъде не съществуват. Така. Але, мале. Камион. Чакай. Не бе! Това камион идва за мене. Умря. Добре. Жив съм някак си. Р-А. Дай. Ох. А, кажи ми ако бомбата идва. Бомбата не идва ли тук? Оп! Оп! Аре де! Можеш. Мога. Добре, долу. Мале. Килстрик! Тройка с гарнитура, кюфтета, яо ли си? Знам само, че ще ядеш ти се малко. О, изяде се, ламур! Лози оцеля, направи задно салто и оцеля. Аз съм 4 кило. Тебе. Не! Нали... Не каза, че идва, каза, че си... Казах, че оцеля и че падна, на рампата. В смисъл, не казах точно така, но казах, че... Да беше казал, че идва! Пич, ти не видя ли посоката, на която изфърча? Не, гледах този пред мен да не ме убие! Нямам 4 очи! Еми аз съм за Денис, защото ми е съп. Само, че трябва да смени май тая кола. Какво прави? Не знам. Какво прави? Не знам, трябваше да се бие за зона, не там. Аз имам 4 кила, брат. Ей, не ми даде хубава кола, бе. На мене ми даде пълен една от новите коли, които добавиха, но тя е ужасна, така че... Комет, ретро къстъм. Това се... Ела нагоре. Нагоре. Има едно АФК. Не, раздвижи се. Идвам при теб, ама мен ме гонят, да знаеш. Добре, добре, никой не те гони. Ще умра. О, няма никой за тебе. Абе, какво говориш, бе? Има много хора. Значи се бъркам. Тук май ще успея да му направя засада на този селиджито. Монстър, ела! Ела, помогни! Умирам, не мога. Айде, живей, оцеля, върза ти. Идвам. Ще те оставя, идвам най... Мале... Отивам да се сменя. Мале... Честно ти казвам, по-добре е да съм с това, отколкото с предната кола. Оля, автобус. Опалянка. Денци, здравей, бъде, искаш да ти би питали. Не ми свири изобщо. Аз помня ти едно зло, което извърши. И на тебе, Скот, помня едно зло. Искам да взема кил, братен, се съжалявам. Няма, аз тая лека кола, няма да таковам. Трябва да се сменя. Мислих си, че ретро къста ма е по-тежък. Не го заслужаваше, братле. Обещавам ти, не го заслужаваше. Обещавам много по-добро отношение. Е, моторетка, брат! Защо на състезанието не получава моторетки? Не, моля те, за карма още. Моля те, дай ми малко време. Ти поребаш убийство, аз само се разхождам. Моля те, бе. Моля те, дай ми нещо хубаво, бе. И аз това се надявам. Те всички получават хубави неща, човек. Всички! И просто умирам, защото нямам нещо успе да се защита. Ти си спорт. Добре, това като че ли става? А, карма не аз заслужава, защото 5 рунда подред ме шибат. Това пич ще гръмне. Да, ще гръмне, а ти ще умреш. Оп, няма. Тебе те щадят, защо тебе те щадят? Е, не ме щадят, той нещо май заспа, ако беше това пъка. Ако беше тия дет ме бият мене, те ще се самоубия само за да падне. Ааа, виж го! А, кой с какво е? Райден. Е, сега ще види той неговия Райден. Ти го путаш. Аребе, лягай! Защото преди ме уби. Никакъв лак, олеле. Добре, избегнах го някак си. Добре, че не лагна. И отивам за смяна. Дилетанте, брат. Как да се бия с дилетанте?
момента, който почнеш да се сменяш, получиш първата лоша кола, вече ще ти дава само лоши коли. При мен е поне така. И надявам се при мен да не бъде така. Аре, смяна, смяна! А той получи мотор, супер! А саламката трябва да го взривим. Някой от нашите няма ли? Сабре, турбо, брат. О, ти казах, сабо кук, дубо кук. И ти направи голяма грешка. Аз се опитам да го взрива. Той ще взриви по-скоро. Аз ще оцеля. Така. Мале, че ти върза, може да... А, той, той, какво прави той? Какво прави? Брат! Хват! Тука се почувствах да не... като в бързи яростни. Да не би да виждам рунт, който ще качиш. Да не би да виждам късмет. А, поправка. О, не. Мъртъв си. Добре, мале, ма, не знам защо се страхуват от теб. Не знам, страшен съм. Ай, Джестър, не е като да гледат само свал. Поправка! Не! Взеям. И пи, къде ти, опитай се да се смениш. Не, не, Джестър, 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 ще седа. Поправка, ето. Може да те попитам от кога Джестър е известен с бутане? А, предпочитам това пред някой друг буклук, честно да ти кажа. А, чакай, аз като им виждам колите, те всъщност наистина са по-лоши неща от Джестъра всички. Така че да. Отивай да убиеш Дайнастито, поправиш. Или клик, няма значение кое. Убиваш. Въй! Въй! Какъв късмет, брат! Убивам го, нали? И това ще се уби! И това ще се уби после! Нашите! Вау. Благо! Аре, Благо! Не, благо, той с Джубиле ще умре! Давай, давай, не, давай, давай! Нитро, бе! Не пуста буста! Между другото, ти не си ми в отбора, май, а не в отбора си ми. I'm not gay, but you're my pookie. If we don't win this... Аха, вика, че не е гей, ама е my pookie. It's a free win. We gotta win. Какво говориш? Ами, тези... си говорят американците нещо. Браво! Така... Ти се ракт. Хоп, тринг, сабре. Добре, така, тем късмет. Да, да, супер. Давай нагоре, давай нагоре, директно, че... Внимавай, че той ще губя, той ще опитам да губя, дете гони. Давай, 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 давай. Не мога да го мръдна. Е, сега! Не, бе! Дай нагоре, дай нагоре. Малко човек, аз не го направих това. Стой да не ме изнесеш. Аз се сменям, че... Ей, мерцедеса! Аз не знам как ще се оправя с това лагавия. Чувствам се като в наредба у количката, дето бях в този мерцедес. Охо, виждам... Виждам хора за убиване. Оп, добре, падна един. Идвам. Само дърна умре. Ще опитам да убия моториста. Добре, умря. А, what? А, май, той се телепорта, бе. Да. Бродвей! Ей, сега ще го блъсна, той какво си мисли? Много лошо. Па, аз да се чимо пътя! Па, ще направя, а, но ребе, той ще мина през смяната, аз не мога. Смени се, о, а! Сега ще мога да го хвана, трябва да го избутам. Ей! Ей, сега ще го избутам. Аз го чакам отзад, чакай, ти чакай, го чакам. Чакай. Ти го хвани отпред. Уа, кугне се ти. Не. Нищо, нищо, пред него го избутай. О, фак, той те бута, май. Не, не, споко, споко, не може. Тръгна да бяга. Ти си! Как, добре, убив мале. Го по най-нестандартен начин. Мале! Идвам да ти помога, идвам да ти помога. Защо не ми казва, че има кола зад мене? Абе, защото гледаше към него. Убивам го, споко, ето. Оцеля. Има инсърджент, има инсърджент. А, зад мен е мърдисе, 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 ще ме убие, мърдисе. Стига, не мали. Оп, убиха го, браво. Убиха го, найс, найс. Ей, това е тимворк. Не, дай нагоре, дай отгоре надолу ще чисти. Надолу идва двама червени, зад аутото и сържат е там. Ма, ще ще да ме убиш, защото съм ет навърху мен. Почвай да бегаш! И той е падна. Успя да го убия, успя да го убия. Аз не знам дали имам убийство. А, имам едно. Падна и сържата. Умря ли перманентно? Не знам. Убихме ги. Убихме ги, Васа. Убихме и сържата. Направих му... Какво направи? Падни. Аз вече съм казвам да рискувам. О! Търкалай се! Умря! Супер! Супер, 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 супер. Оня пич съжалявам много. Не, не, му рампа. Падна долу. Най-горе няма никой, най-горе съм напълно сам. Взимам поправка и слизам. Да, да, взимам поправка и слизам. Щупих му гумата на един. Зеления е един, червените трябва да изтупаме. Да, да, загубим един червен в момент. Запорих го долу. Зеления кемпи на смяната, сам. Ела на червения ред. Идвам, точно натам съм се запътил. Аз не съм направил. Остромберг, ама не искам да бъдам. Зеления е с много лоша кола. Той ме прескочи просто. Той ще чака за смяна до последно. Нашия сасири ще се смени, защо бе, брат? Не се сменяй, бе!
началник. Не мога да завивам вече, нещо ми става на колата. Good, move your fat ass! Чуе, бутайте ме да го бутнем. Те ще чакат за смяна до последно. Добре, аз оставам с кугнесетито. Аз оставам с това. А така, браво. Тесеракта. Браво, бе! Ей, отбор красив! Бутнахме го, сладък. Ама жив е, ама няма да им... Няма как да ни бъде отбор като. ГГ. Нашите скачат да го убиват. Зеления, тураното. Чай да го убия. Лесни са. Червеничка идва отдолу, той май няма да стигне. Ехе. Виж какво става като ни даде коли на двама трима. Да. Червения няма да стигне май. Някой трябва да го засече. Някой трябва да го засече. Аз ще го засека. Ама той на зрението, чакай ми добре спечели. Хайде! Не бе, наш! Мачкай, а така, let's go! Ако нямаше в центъра, ще я да ви репорт на всичките дали. Няма. Ей, не мога да повярвам, спечелих да прави победа от... Не знам колко време е насам. Тази карта ми е любимата със сигурност. Е, разбира се, да, Tilted Towers, много ясно. OG Fortnite. Ела нагоре с мотора и тогава ще сменяме. Да може да се измъкнем. Най-горе да се качим. Най-горе е лоша идея. Не е лоша идея. Аз съм право тук се сменям. Ненормалник. Тук става. Не става. Знаеш какво ще ме направи? Е, да, по принцип подскачаш. О, един мотори замина. Искаш да те изтресам. Превари ме, че зад мен идва един. Добре, ден. Сменям се. И аз се сменям. Йосемити, фак! Ела да убием този червения. Да, съгласен okay, съм. Окей, с 811 съм. Добре. Внимайте да не се самоубиете. Бутнахме го. Добре. Няма никой. Това пада... Някъв... Гръмна. Те падат като дъжд падат. Да. А кола? Няма, братле, да те пощадя, съжалявам. Браво, бе! Аз карам свирна... кашон! Аз си возя кашон! Аз чакам. Ей, психопат! Иван... Давай! Как се шмугна, бе? Уби го, зеления. Помощ! Монстъра, не мене, бе! Не, засили си, ще падеш на зеленото спок. Аз те видях... Но са двама червени! Ей, не, бе! Да защо? Имаше! Хайде, Сладур, сега. Чакай, да не прави такива... Откъде да знам, аз пукнах и се отчаях да гледам. Имам чувството, че май го спечелихме. Имам чувството, че май не знаеш какво се случва. Ще видя като го обработвам хора, така че... Вау. Така идва и на червеното веднага. Да ти налепна два шамара. Ти че предния път нямаш какво да направя, за да ти помогна. Прави всичко по василите си. Нашите се самоубиха, гледам. Трима от нашите. Аз оставам с тази клаза сега. О, не! Бързо идва и на червеното! Почти съм там. Идва за тъна ванче съм в момента. О, не. Искам аз да го изсъмбуря това ванче. Ми, добре, ала да го изсъмбуриш тогава. Той трябва да дойде. Това джърни. Джърни срещу ванче. Илия Кючека! Аз съм тежък! Мъжа едно в едното. Аз съм тежък. Аре, бути го да е! Помогли малко! Нали искаш да го убиеш едно в едно? Мале. Ето би го друг. Не, аз съм. Мале, затиснахте ме, сплескахте ме. Ама аз ще умръся. Ще карам назад. Ще карам назад, че съм по-бърз така. По-бърз и назад на тази. Зено! Пада един зелен. Аре да няма ли да му направя рампа? Убих кава хайто. Аре бе брат, как така? Как така тая простотия ще ме убие? Тя ме направи как комбо, брат. Аре падай бе, ще те изям. А така сдъвчах те. Искам друга кола, тая не става за блъскане. Мъртъв адмирал! Оле, ужас, пълен буклук! Монстър е след на червеното! Нали на червеното щяхме да се... Мъртъв си. Добре. Една те 20 като иде и ме уби просто. Този не знае какво му кроя. Лад, той е тежък! Без задник ли му кроиш? Брат. На плана ти се казва дай ми дупе. Плана ми се казва минимизираме си играта. Нашия шляп ли е? Покупич. Нашия го прегазиха. Смени, моля те смени. Найтблейд. Знаеш какво, ще отира малко по-нагоре. Оле, те имат теробайт ли е това? Там. О не. И това е тежко. И е плашещо. Гардиан. Оле, лошо ми е.
Не! Той е паднал, той ще глупи. Окей! Аз съм ти давал клозети на тебе. Дава си ми клозети, да. Отивам да помагам на нашия. Макар и с доминатор. Вземи ми поправката направо. Няма да се запазиш. Трябва да... А, не се путай с камяна. Остиго за десерт. Е, не, мъртъв съм. Мъртъв си. Брат! Добре, защо директно дойде към мене, бе? Добре, за сбълше! Защото беше единствения пред него, пич. Така... Знаеш какво пускам отново записа, защото ми даде добра, кое е толкова, че пуснем също. Ахахахаха! Какво получи? Това е електрическо. Аз съм с Порше. И... Мале, някой се самоуби. Ще дебна хора с бараки. Като ето този. Окей, върнах се. Бях минимизирал и ме преместиха доста. Но успях. Мале, аз нищо не виждам. Много е тъмно, брат. Как ще получите парагони, бе? Падай. Outlaw. Това не знам колко е добро. Трябва да се науча просто от навиците ми в лот. На сумото никога да не спирам да гледам картата. Перманентно гледане на карта. Това е най-важното нещо. Да, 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 съгласен Драйва съм. Се. Бам! Какво направи да е бам? Мених се. Палер! Мога да е добра колата, но не е добра за финал. Така. Трябва да имаш засилка, за да се... Е, окей. Ето, пичи го. Мале, аз се самоубих с него. Тук, искаш да сме приятели. What? Това беше най-добрия кил, който съм правил в живота си, брат! Така, майко мила! Не! И това беше най-голямото нещастие след това. Така, айде да си видим късмета айде. За финал. Започваме с Фаджио. Това не е на добре. Успехва си. Монстъра ще ме подкрепя душевно. Дистанцирано. Между другото, получих някаква нова кола. И тъкмо щях да кажа, умрях веднага. Защото някакъв пич с... Итали ли е това? Какво е? Олеле, олеле! Само ако ме беше убил... Той ми изхвърля, ама паднах на мекичко. Не була, брат! Е, добре! Те са с Хикс 80, с Нерута... Как може не била да се пребори срещу така, кола ми кажи? Мале. Това дали го убих? Да, убих го някак си. Сега той е зад мене. Добре. Пак тая кола, бе. Защо не ми я даде на оффроуд на състезание? О, Скоти! Скот бяга. Скот се прекина. Е, брат, той е много тежък с това. О, не, сега тоя ще погне мен, нали? Не бе, наш! Не мене! А така. А, Фаджио! Леле, милото Фаджио! А, Фуреро GT, добро ли е? Не се сещам, какво е. И, добра спортна или супер кола е, но... Като тежест... Не, аз знам. Ей, той умря. Добре. Силна кола умря току-що. Мисля, че това беше Нерото. С това обаче не мисля, че ще се справя. Затова го махам. Оле, двама сме живи от нашия отбор. Мотор, Хакучу. С това пък изобщо няма да се справя. Да, брат! Скот кара поредната супер кола! Опитах се да го убия. Мисля, че никой един от нас не получи истински плод камион. Ще ме качиш ли? Айде, айде, няма да те блъскам, даро, после не ме блъснеш само. Ще че... блъсне после. И мен ме измамиха така. Много ти свиркат, свиркат, свиркат и после след 20 секунди. Нали? Като вече не е в опасна ситуация. Леле! Човек, жълтите са 4! Аз съм сам от отбора! И съм с полицейския Стайнер. О, един по-малко жълт съм уби се. О, има буклукчински камион от това новия. Внимай да не те наръга. Да. Има Неро, разбира се. Е, аз кога ще получа нещо такова? Дай ми циклон, нещо, моля ти се. Шиноби. Е, ти искаш хубави неща ли, бе? Шиноби. Ще му турджействаш. Да.
Добре, жълтите горе-долу изравниха силите. Има един жълт, който кемпи някъде. Добре, той е с лоша кола. Лошо. Трима жълти на един червен, на един зелен. И завършвам с Шлаген GT. Дали да остана с него или да чакам трансформация? Шлаген. Шлаген. Монстъра каза Шлаген. Добре, оставам с Шлаген. Така. Той с какво е? Не, брат, той е с Flash GT! Направих му рампа, ама не успя да умре. О, не. Тука положението е мадре мия. 12 секунди. 9. Въй. 5. 4. 3. 2. Не! Не! Какъв е шанс за човек? Влязох в кръга и ме обърнаха по таван. И умрях веднага. Е, не, те ще го изядат. Нашите пак ги няма. Всъщност, той... Няма, той пич знаеше как да играе. Евала. Айде да видим. Последен рунд. Късмет, Васе. Само това мога да кажа. Моят се. Бате, започвам с лимузина, бе. Започвам с лимузина и то умрялата. Това, бе, не обичаш дълги неща ли? Ако ти обичаш дълги... Ле, той е къде го изстреляха! Пича го пратиха в космоса, като ракета го изстреляха! Получих джипче. Не, разкарай се от мене! А така. О, не, не, с това нещо няма да се би аз. Монстър разпинка, монстър трък. Пича си смени монстър тръка и получи пони. Баканир! Добре, ще бъда буркан. Айде да видим. Охо! Пинчо! От кога не съм виждал... А, не ми си виждал. Да, си мъртъв. Загуби. Не, не, той е с Пинчо. Удри! Дай му на Пинчо. Той се бие с мене. Добре, интересно. Не успях да го бия. Някак си се овладя. Импалер, брата, той получи супер хубава кола горе-долу. Дай сега, разбира се, револтър! Помощ! Е, не, братко! Братко, не дей! Ще ти дам увес! Разкарай се от мене! Мога да не иска увес. Да иска! Каден револтър. JB, човек, JB! Ретро тюфлек! JB, той е готино за състезание. Не успях да го убия. Не успях да убия този флек. Добре, убих го. Yes, бе! Първо убийство за мене! Честито, Васе. А, сините са с един човек. Пак джип, бе! Пак джип, бе! Не мога да го отмеся това, не знам с какво е. Леле, не мога ли? Добре, второ... Револтър ме изкемпи! Пустиня, гаден! Джиджи. И така, до тук ще приключваме с това видео. Както видяхте, май направихме само една победа, не съм сигурен, но имахме рундове с много убийства, които обаче не се получиха. Надявам се епизода да ви е харесал и да сте се забавлявали. Ако е така, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!